Добро утро, приятели! Так му се събудих и седнах ето тук, както винаги, на стъпалата да пия кафе. Малко се забравих с видеята, фактически за Part 2 в ремонта на хола. Обаче, ще го почна да го правя на видеото. Сега искам само да обясня, значи последно докъде бяхме до шпаковката. Сега вече съм завършил шпаковката, завършил съм и боята, первазите, декоративните первази съм сложил дори с нощи започнах и ламината. Искам само да добавя, че ламината за пръв път го слагам през живота си. В началото беше много трудно, понеже никога не съм правил такова нещо. Гледах в YouTube някакви видеа, как става, що става, и значи в първия ред не беше толкова труден, защото няма нищо лошо, няма нищо трудно, което само го редиш напреки. Ма втория ред, понеже влиза напред и надясно и доста ме затрудни, но както и да е, вече съм на третия ред и предполагам, че вече свикнах. Днеска ще видя да го направя ламината, да го завърша, да сложа и первазите. Живот е здрави, ще обзаведем вътре. И така, сега нека да си спие кафето. И също така продадахме всичките ярита на бежевата коза. Бяха две кафеникави. Бяхме продали след като се върнахме от море едното. И тук става преди няколко дена продадахме и другото. И сега се принуждаваме да доим майката им, понеже за да не фани мастит. Тя в момента има мляко ако я доя примерно сутрин, обед и вечер, около 2 литра мляко ще излезе всеки ден. Аз съм доя около, сутрин и вечер е доя приблизително 2 литра, приблизително. По-малко от литър и половина не е, но както и да е, и сега ще я доя. И така, кисело мляко правиме, крем карамел, крем какао, както бяхте видяли последно. И такива работи. На животните дори им давам мляко. Сега да си спия кафето аз, да я издоя и да почна след тази работа да почна ламината. И пак ще ви снимам, И тъй. Да ви покажа и стаята. Здравейте отново. Както казах, исках да ви покажа сега състоянието на стаята. Както знаете, преди малко да пих кафе. Започнах, с нощи бях стигнал до тук. Трети ред. Сега съм наредил 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 реда за един час някъде. Аз за пръв път редя ламинат. Първите 2-3 реда бяха адски трудни, но после вече всичко се намества както трябва. Тъй, стените, ето ги вижте, само единствено остава да се изчисти дограмата, да се чисти, да наредя до края ламината. Мисля, че имам още час и половина работа. Ще сложа первазите, всичко приключва. Вратата са боядиса. Вратата е боядиса.
обесахме. И тъй, стените са така. Абе, хубаво е, свежичко, не мяза на предишното състояние, къде тук нямаше мазилка, виждах, че са фактически бяха тухлите тук. И тъй, приятели, сега да почна аз да редя на ново и сега ще ви покажа как долу горе редя. Нали, да видите и вие, за пръв път редя ламинат. Ламината е този. От търговище го купих. Мен ми харесва ламината. Ами хубаво, сега да паузираме и ще продължим като почна да редя. Здравейте, приятели, скъпи абонати. Вече съм в новата ми стая. Новата направена стая, да кажа. Малко започнем става дума за ламината, значи ламината съм го наредил перфектно. Сравнявам с другия ламинат, който го прави майстор в другата ни къща в града, и сравнявам и този ламинат, който аз го редих. Има голяма разлика. Значи не виждам никаква фуга. Абсолютно никаква фуга. Само малко да се поразтърси с ламината, другия ламинат на града в Попово. Се вижда фуга. Както и да е, нали? Наредих го, сложих первазите, после след това пренесах секцията, дивана, масата и едно малко килимче тук, пердета и така нататък. Сега след малко ще ви покажа. Общо взето също така сложих една LED лента така над секцията. Може да ви я включа да я видите и нея. Сложих един плафон на тавана. И така едни по-дебели пердета сложихме, понеже тази стая, хола, е почти цял ден и докато залезе слънцето е слънчева стая, смисъл слънцето грейна насам и адски топла, понеже и затова решихме да купим по-дебели пердета, нали? Като завеси и да ги, като затворим прозореца с пердето, да не влиза слънчеви лъчи и така нататък. Сега ще ви покажа, нали, долу-горе. Има още някои работи къде да се купуват, но за сега в момента си е това. Аз съм много щастлив, като си представя предишното състояние на тази стая. Ако не знаете предишното състояние, може да търсите в моя канал
видеото, което започна ремонта, беше в зимата, започна ремонта в къщата ни, бръщах прозорци, нещо е такова беше и ще видите тази стая нямаше мазилка наполовина. Имаше само една стена беше цяла, не е картена мазилката. Навсякъде слагах, мазах, както знаете има и шорцове, майки правих, мазах, шпакловах, боядисвах и така нататък, както и да е. Другите стаи и коридора са много по-лесни, затова реших да почна от тук, да лека по лека да правя. Прощавайте. И така, телевизора си сложихме тук, макар че малък. На другата ни къща е 65 инча телевизора, а тук е 32 инча, но нищо, нали, все пак телевизор не е без телевизор. Така, сега да обърна камерата и да ви покажа стаята. И тъй, приятели, ето я секцията ни, ламината, както виждате, и килимчето. Избрахме такъв килим, понеже на съпругата ми харесва такъв тип килим. Перденцата, ето ги, малко по-дебели ги избрахме. И ето така секцийката, телевизора, ето така, ето го и ламината. За сега е така с този кабел, понеже трябва да правя разклонители и така. За сега, нали, така ще е с този кабел. Ето го, само да включа и плафона. Ето така. Връщаме се в този ъгъл. Ето това е дивана. Ето така, приятели. С два прозореца. Тавана само да ви снимам. Ето така, плафона. Ето. Какво беше и какво стана. Значи, голяма разлика, приятели. Голяма разлика. Вратата долу-горе са боядиса. Нали, още един път може да се мине да напълно да избледни. Ето. Да отворя малко. Ето ги прозорците. Преди малко дъжд валя навън. Ето. Ами така е, приятели. Да се надяваме на вас да ви хареса това състояние на нашата стая. За нас е голямо нещо, понеже като си представяме предишното състояние на стаята, беше както и да е, вече не е. Така, искам само да ни подкрепите, като лайквате и коментирате и се абонирате за канала. До нови срещи, бъдете живи и здрави. Чао, до следващия път.